Здравейте, аз съм Веско, а това е Веселин МД. Направих нова поредица, която е Animature Comic Con. Направих около 10-20 видеа или по-малко, не знам колко са точно. И всяка седмица, повтарям, всяка седмица може би ще има ново видео и ще е на Animature Comic Con. Миналата седмица имаше интервю с Андрея Банда Банда. А тази седмица съм ви подготвил с трима от спечелилите на Фанта. Ами те са направили новите кенчета. Тоест Фанта беше направила конкурс, в който колкото искат хора се включват да рисуват и да направят нови кенчета на Фанта. Повтарям се малко, пребройте колко пъти казвам кенчета и Фанта. И с тях направих съм, не съм. Гледайте! Stop the love we made.